Днес. Мексико. Казвам се Дейвид Горан. И да, това не изглежда никак добре. Сигурно се питате защо бив шампион и легенда в борбата бяга от ченгетата в Мексико. Това е доста дълга история. И както повечето ми истории, всичко започна с бой. Гари Даниелс. Във филма Сблъсък. Участват още Еди Фернандес, Фабиан Лопес, Джастин Неспит, Джон Солис. Със специалното участие на Сиси Флейтъс. И Луис Гатика. Вчера. Добър вечер, господине. Искам да ви поздравя от името на целия персонал за победата. Благодаря. Някакви имейли? Момент да проверя. Не, нямате. Сигурно е хубаво да победиш. Поредният работен ден. Рамиро, помогни на господин Горан с багажа. Не, няма нужда. Настоявам. Рамиро, помогни на господина с багажа. Приятна вечер. Насам, господине. Господин Горан, аз съм ви голям почитател. Гледам всичките ви мачове. Дори онзи в Рино, когато ви разбиха коляното. Направо го размазаха. Преди и аз се биех, но спрях. Сега посещавам местния незаконен клуб за боеве. Вие ходили ли сте там? Не съм тукашен. Само на посещение ли? Нещо такова. Има матч дори тази вечер. Искате ли да отидете? Благодаря, но ще е друг път. Ако размислите, ми кажете. Ще ми дадете ли автограф? Не давам автографи. Здравей, скъпи. Връщаш се по-рано. Липсваше ми. И ти ми липсваш, Емили. Много. Обичам те. И аз те обичам. Знаеш ли, обичам всичко в теб. Дори недостатъците ти. –
Не знам, миличка. Не мисля, че ще мога да се бия още дълго. Издръж само докато му се изплатим. Не знаем до кога ще сме тук. Ние крием се като животни. Вината не е моя. Ти уби човек. Беше при самозащита. Не знаеш какво се случи. Може би. Но бившето ти гадже сводник няма да ни остави. Ще ни преследва до край. Добре. Съжалявам, че те забърках в това. Беше много отдавна, преди цяла вечност. Аз... понякога се чудя дали те познавам. Всеки човек си има тайни, да. Но при теб те са страшно много. Какво е това? Стига, Дейвид. Пак ли приемаш клиенти? Не. Има 2 пъти повече пари от преди. Колко беше цифрата? Дейвид, сам си разбери. 4500. Да. Взех 3, за да станат 4500. Сега ме разследват за измама в мачове. Тук има 2 пъти повече пари от преди. Как се здоби с тях? Сигурно не си броил правилно. Глупости. Татенце. Приемаш ли клиенти? Миличък. Всеки път, когато те видя на ринга, си мисля, че е за последно. Не мога да ти го позволя. Не и заради мен. Не отивай. Стига. Няма да те пусна да излезеш. Престани. Няма да те пусна, обичам те. Пусни ме. Спри. Пусни ме. Спри. Оставаш тук. Никъде няма да ходиш. Престани. Обичам те. Няма да ти позволя да се погубиш. Заради мен. Обичам те. Добре. В колко часа? Свършвам след 10 минути. Изчакай. Гюс, Питиетата са за наша сметка. След малко ще ви обслужат. много благодаря. Извинете. Трябва да идваме тук по-често. Питиетата са безплатни, защото се радват, че си дошъл при тях. Споменаха, че можеш да се качиш на ринга, ако искаш. Не мисля. Няма да стане. В момента са важни само парите. Нищо друго няма значение. Сипи ми едно. Добре. Жаден съм. Подкупи? Вземаш подкупи?
Помагам си малко, това е. Не бих се забърквал с тези хора. Няма как да разберат. От колко време сте заедно? Срещнах я след боя в Рино. Беше в публиката, забелязах я. О, беше красива. От тогава сме заедно. Обичам я. Бия се заради нея. Ти си един от най-старите на ринга. Имаш проблем с коляното. Трябва да знаеш кога да спреш, нали? Ако не беше проблема на Ева, щях да съм се отказал. Да. Виждал съм повече мачове и пари от всеки друг боец. И виж ме. Крия се от някакъв долнопробен сводник. Да! Горан! Защо не се качиш при мен? Майната ти! Ето. Текила, братле. Ева. Ева, аз съм. Мамка му. Здравейте. Здравейте.
Ключът ми не работи. Стая? 113. 113, да видим. Не, тази стая е освободена. Освободила я е. Кой? Приятелката ми, жената, която беше с мен. Добре. Не, тук пише, че е освободена преди седмица. Не е възможно. Отседнали сме в хотела от месец. Сигурно е станала грешка. Името ви? Горан. Дейвид Горан. Дейвид Горан? Да. Какво има? Трябва да се обадя. Какъв е проблемът? Това е човекът от... С какво да помогне? Ключът ми не работи. Искам нов. Веднага номера на стаята. 113. 113. Невъзможно. Стаята е свободна от седмица. Така му казах и аз. Аз съм, братле. Моля? Говорим си всеки ден. Вчера ме поздрави за матча. Не сме се срещали. Каза, че е Дейвид Горан. Разбирам. Момент. Какво става тук? Елате на рецепцията, ако обичате. Благодаря. Къде е приятелката ми? След малко ще разрешим проблема. Къде е приятелката ми? Не знам, не ме наранявайте. Разделяме се. Вие натам. Не мърдай!
Рамиро! По дяволите! Оплаши ме! Ти си във всички новини. Какво си направил? Твърдят, че си убил човек. Какво? Кого? Някакъв боец. Какво стана миналата нощ? Пихме текила. А не трябваше. Не помня нищо след последния шот. Бих ли се с онзи? Не помня. Бяхме много пияни. Ало. Дейвид? Ало? Дейвид Горан ли е? Кой си ти? Човекът, който държи жена ти. Как бързо се променят нещата, нали? Къде е тя? Добре е, за сега. Отиди в боен клуб Булпен, където беше снощи. Мини при задния вход и почукай веднъж. Бъди готов за бой. С кого? Защо? Защото така правим ние. Ти се биеш, аз уреждам мачовете. Ако искаш да я видиш отново, не закъснявай. Какво става? Трябва да тръгвам. Всичко наред ли е? Дейвид? Дейвид, добре ли си? Явно не. Здравей, Дейвид. Добре дошъл в боен клуб Булпен. Сега какво? Да не мислиш, че ще се бия заради теб? Защо да го правя? Дейвид, Ева? Ева? там ли си, скъпи? Къде си, бебче? Говори ми. Ако искаш да я видиш, ще се биеш, иначе тя ще умре. Готов. Започвайте.
Къде е? Искам да говоря с Ева. Скоро. Скоро. Искам да знам кой го прави. Кой се гаври с мен? Собственик на клуба е някакъв на име Делгадо. Никой не го е виждал. Не знаем как изглежда. Трафик, пиратство, казина. Нелегални залози ли? Най-вероятно. Ние правехме такива залози в брой в собствен офис. По дяволите. Така те е открил. Разбрал е, че мамиш в мачовете. Да, сигурно. Знаеш ли кой е този човек? Не знаеш. Дори гангстерите се боят от него. Чувал ли си за убити, които висят от мостове с отрязани глави? Това е почеркът на Делгадо. Той е самия дявол. Добре де, схванах. Въпросът е какво да правя. Не можеш да отидеш в полицията. Подкупил ги. Не губи мач. Искам услуга от теб. Ще ме вкараш ли в хотела? Да, мога да го направя. Чакай тук. Глория, имам въпрос за чекирането на госпожица Нанси Васкес. Ще дойдеш ли? Да. Само няколко въпроса. Ами... Господи! Може да остана без работа. Извинете. С какво да ви помогна? Агент Фонсека, федерална полиция.
Сигурен ли си, че това е стаята? Да, сигурен съм. Ще сме дошли на празно, ако не намериш нещо. Изчакай малко. Ей! Какво? Разберете, ако знаехме за това, Оценявам помощта ви. ето това е стаята. Трябва ми информация. Не познаваш ли някой, който да ни каже къде е? Не. Току-що направих грешка, която ще ми струва работата. Ти говориш за нещо, което ще ме убие. Съжалявам, бях до тук. Стига, човече. Държат приятелката ми. Ти си последната ми надежда. Сигурно познаваш някой. Да. Знам един човек. Твърди, че работи за Делгадо. Дейвид. Ако ме хванат, съм мъртъв. Няма да се стигне до там, спокойно. Ти си последният ми шанс. Заведи ме там. Да. Добре. Моля те. Да вървим. Надявам се, че получихте това, заради което дойдохте. Ако това е всичко, много ви благодаря. Ако мога да съм ви полезен с друго, само кажете. Благодаря. Още нещо. Да? Боят на отсрещната улица бил е в същия ден. Да. Има свидетели, които твърдят, че те са били облечени като полицаи с униформи. Нещо подобно, разбирате. Ваше ли са? Кое? Бойците.
Аз бях на рецепцията, не знам. Няма ли да разберете, ако ваш служител напусне хотела? Мога само да ви кажа, че някои от служителите ни отсъстваха. Не знам какво е станало после, но ги освободихме. Уволнихте ги? Да, веднага след случилото се. Добре. Ще ми е нужна поверителна информация, като адреси, домашни телефони, такива неща. Не мога да ви помогна. Нямам подобна информация. Работеха почасово. Плащаш им се под масата. Интересно. Не мога да намеря никаква информация и за вас. Доста странно. Сигурно е грешка. Приятен ден. И на вас. Не знам. Аз съм готвач. Работя в кухнята. Лъжеш. Ти си шофьор. Знаеш нещо. Говори, Мани. Къде е тя? Дейвид Горан ти зададе въпрос. Кажи, къде е момичето му? Майната ти. Не знам. Аз съм просто готвач. Знаеш го. Знаеш повече от мен. Стига. Достатъчно. Стига, Рамиро. Няма да ни отполза мъртъв. Мани, чуй ме. Ще те попитам още веднъж. Къде е тя, Мани? Не знам. Къде е приятелката ми? Не знам. Кой знае тогава? Аз съм само готвач. Работя в кухнята. Исках да ми се даде шанс, братле. Защо бягаше? Това е Мексико. Стига. Тук всички бягат. Става късно. Ще вървя. Ще ми дадеш ли колата си? Разбира се. Наглеждай го. Ще се върна. Внимавай с колата. Какво става, Мани? Бий се.
Изумително, Дейвид, за човек на твоите години. Сега доволен ли си? Това ли искаше? До гуша ми дойде от това Делгадо. Не се дръж като Женчо. Почини си. Трябва да правим още пари. Рамиро, какво си направил? Убих го. Не исках, просто... Той се опита да ме нападне и аз го застрелях. Съжалявам, братле. Стана случайно. Не исках да става така. Какво ще правим сега? Трябва да се отървем от тялото. Нали? Нали? Хайде, помогни ми. Хвани му краката. Той смърди. Да. Здравейте. Господа, Как сте? Защо федералните са на местопрестъплението? това е интересно. Същото се случи в Гуадалахара преди 6 месеца. Друг мъртъв боец. И аз разследвам случая. Вижте. Не е сериен убиец. Става дума за престрелка между банди. Това е. Чакай в колата. Успокой се. Върви в колата. Зарежете го. Не знам защо сте тук. Не трябваше ли да търсите призрака на име Делгадо? Ние тук не обичаме федералните. Не ми се пречкайте. Слушайте. По-добре си пазете гърба. Далеч сте от дома. Полицай. Не разбирам. Защо след като са били тук толкова дълго, не са оставили банкова сметка? За кого говорите? Горан. Дейвид Горан.
Извинете, но имам работа. Съжалявам. Търся Горан. Дейвид Горан. Боецът, който нокаутира Фернандес в първия рунд. Нямате ли кабел на тук? Не е тук. Напусна хотела. Сигурен ли си? Къде е? Дейвид, да вървим. Става късно. Да, идвам. Нощният клуб на Били. Наистина ли го искаш? Какво печелиш? Слава, пари. Не всеки ден ти се отдава шанса да победиш великия Дейвид Горан. И твоето тяло ще свърши в канавката, също като останалите. Тихо, Дейвид. Мамеше в мачове, крадеше от мен. Притежавам те. Сега се бий. Стой! Не мърдай! Да ви виждам ръцете и на двама ви! Ти си Дейвид Горан, нали? Същият. Ела насам. Ти не мърдай.
Какво беше това? Бледо подобие на боен клуб ли? Какво правеше там? Нямах избор. Отвлякоха гаджето ми и казват, че ако не се бие, ще я убият. Налага се. Качвай се. Ще ти кажа нещо. Голям фен съм ти. Гледах мача ти в Рино. Когато си нараниш коляното, си прецакан. Американците си мислите, че можете да идвате в моята страна и да правите всякакви свинщини. Тук има закони. Искам да намеря Ева. Помогни ми. Мамка му. Какво става? Давай, давай, давай! Влизай в колата! За Бога, Дейвид! Уплаши ме до смърт. Помислих, че са те убили. Пич, прецакан съм. Можеш ли да ги махнеш? Да, мисля, че ще мога. Хората на сводника намериха ме. Някакво ченге се появи на боя. Какво следва сега? Познаваш ли друг, който да знае къде е Ева? Може би, но ще отнеме време. Копелетата щяха да ме убият. Добре ли си? Искаш ли вода? Не, добре съм. А ти имаш ли чиста тениска? Да, в стаята ми. Натам ли? Да.
Дейвид, мисля, че знам един човек. Ало. Последен матч. Глупости. Искам да говоря с Ева. Сега. Още ли не си разбрал, че аз определям правилата? Убих момчето ти, Рамиро. Той е заменим. Изпълни си задачата. Добре. Но парите си струват, нали? Ако спечелиш, получаваш момичето и свободата си. Утешавай се с това, че нямаш избор. Къде? Кога? Същото място. Тръгни сега. Под дяволите. Горан! Почакай, татенце. Какво става с парите? На теб говоря. Какво искаш? Парите си ли? Търси Рамиро. Той е човекът с парите, не аз. Глупавият американец вече ме преби. Искам парите. Не знам нищо за момичето и за парите. Не съм искал да се забърквам и не ми говори така. Не съм куче като теб. Куче?
Нали беше смел? Къде са парите, Горан? Приемате ли чек? Закъсняваш. Искаш ли бялата кучка да иде в затвора? Тя уби клиент. Знаеш ли какво правят с курвите в Пандиза? Ще се оправи. По-добре от вас аматьори. Къде са парите? Няма ги. Къде са парите? В тостера. Провери ли тостера? А ти? Няма нищо в него. Бях гладен. Така си и мислех. Този кучви син започва да ме ядосва. Чакай. Чакай. Чакай, братле. Аз съм му почитател. Искам автограф преди да го убиеш. Или едно селфи. Ти полудя ли? Ще го продам в eBay. Голям фен съм му. Можем да направим пари. Мръдни глупако. Господи. Само аз и ти. Мамка му. Идват трима въоръжени. Успокой се. Какво ще правим? Спокойно. Рамиро! Сега ще видиш какво ще правим. Гледай. Рамиро! Идвам за парите. Отваряй вратата. Рамиро! Рамиро! Марио, разбий вратата. Идвам с теб. Помогни, братле! Горан! Хайде! Най-интересното е как е успял да измъкне момичето от тази сграда, без никой да го види и чуе. Тя не си е тръгвала. Не си е тръгвала.
Добре ли си? Да. Трябва да те отведа. Ще ми дадете ли още време? Приятелю, това е краят. Той я държи. Знам. Тук. Там. Тук, да. Не, моля ви, не дейте. Не дейте. Ако влезете вътре, ако ви видят, оставете всичко на мен, иначе ще я убият. Щом искаш добре, но трябва да се върнеш. Обещавам. Ще ви намеря. Наистина ли? Да. Кълна се. Ще ви намеря. Повярвайте ми. Благодаря ви. Хей, заложете 50 на мен. Винаги залагам на теб. От теб се изкарват пари. Благодаря. Готов ли си? Бий се! Хайде! Беше ми приятно да работя с теб. Имаш 5 минути, за да изчезнеш. Скъпи, тук ли си? Ева! Ева!
Добър ден, агенте. Здравейте. Как сте? Добре. А вие? Чудесно. Полицаи. Може ли да знаем какво правите тук? Ами, наслаждавам се на хубавото време. Ние с партньора ми малко се тревожим за вас. Искаме да дойдете с нас. Да. Това място е опасно. Не бива да идвате сам. Стой! Хвани го! Върви, върви! Тук съм. Скъпи! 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 Дейвид! Дейвид! Има бомба! Ще се взриви! Развържи ме. Добре ли си? Да. Детектив Рухелио. Хайде! Ще избухне! Хайде! Тръгвай! Пали! Пали, пали, пали! Какво става? Ще се взривим! Има бомба! Побързай! Хайде, хайде! Господи! Добре ли си? Да. Чували ли сте за Делгадо? Преследвам го от 6 години. Като призрак е. Международната търговия с наркотици замира и той се насочи към нелегалните боеве. Всичко, което спечели от тях, ще му е достатъчно, за да не го видим никога. Ти как попадна там? Имаше двама, мисля, че бяха бойци. Имаше и един дебел мъж. Не го бях виждала преди. В хотела. Дебел мъж? Да, На рецепцията ли? да, така мисля. Познавате ли го? Разбира се. Знаете ли къде да го намеря? Къде е рецепционистът? Кой? Дебел с бяла тениска беше тук. Влизай! Сядай! Хайде! Чуйте ме. Аз не съм Делгадо, лаквай.
Мъквай! Защо сме тук? Колко време ще ти трябва? Колкото се налага. Ние се умитаме. Добре. Ей, не се бави много. Сигурно те търсят. Не се тревожи, аз поемам от тук. Да вървим, хайде. Какво ще правиш? Млъквай! Млъквай! Моля те, аз не съм Делгадо. Залегни, чакай. Горан! Идвай. Пусни го, Делгадо! Пусни го! Агент Фонсека, радвам се да ви видя. Пусни го на мушката си. 6 години. Търся те от 6 дълги години. Наистина ли? И те пипнах. В голяма грешка сте. Пусни оръжието. Няма да стане. Пусни го. Няма да... Казах ти да го пуснеш или ще я застрелям. Спрете! Добре. Как е коляното? Съжалявам за Рино, но знаеш как стоят нещата. Ева! Господи! Хайде, мила, да се махаме. Той се опита да ме убие. Всичко е наред. Мъртъв е. Добре сме, мила. Спокойно. Изчакай малко. Добре ли си? Да, само ме отраска. По-добре да те види лекар. Агент Фонсека, само ако знаеш. Съжалявам. Всичко е наред, не си виновна. Спокойно, не си виновна. Спокойно. Искаше да ме убие. Да вървим. Хайде, умитаме се.
Махаме се от тук. Ей, как сте? Ева, как си? Добре, пътят е дълъг. Отивам до тоалетната преди да тръгнем. Добре, не се бави. Няма, извинете. Как сте? Много добре. Знаете ли къде отивате? Нямам представа, но така ми харесва повече. Добре. Само още нещо. Може ли да получа автограф? Моля те. Разбира се. Аз трябва да искам вашия. Да, бе. Ще сте герой, когато се върнете в Мексико Сити. Хванахте Делгадо. Иска ми се. Но има проблем. Никой не е взимал истински отпечатък от Делгадо. Единственото, което го идентифицира, е белег, а онзи определено нямаше. Може да го е премахнал оперативно. Нямам представа. Белек ли? Какъв точно? С формата на полусърце. Какво? С формата на полусърце на дясната ръка. Защо? Какво? Белег с формата на полусърце. Никой не го е виждал. Не знаем как изглежда. Какво? Дейвид, къде отиваш? Какво има? Чакай! Знам, че всеки си има тайни. Но при теб те са твърде много. В голяма грешка си. Всичко, което спечели от мачовете, ще му е достатъчно, за да не го видим никога. Обичам всичко в теб. Дори недостатъците ти. Ролито звучиха артистите Златина Тасева, Петър Бонев, Христо Чешмеджиев, Тодор Георгиев, Иво Райков. Преводач Моника Спасова. Тон режисьор Стамен Янев. Режисьор на дублажа Мария Ангелова. Студио Медиа Линк.